Онзи отбор, пак твърдя, последния, който идва, а за другия нямам и думи. Той беше отбор, който ми идваше на моменти да стана на крака и да ръкопляскам, казвам ви го съвсем честно. Гледал съм от скамейката и ми идваше да ръкопляскам. Толкова интересни футболни ходове и решения, че аз даже, ако може, ако не ми беше неудобно, щях да ръкопляскам постоянно. А този отбор вече започна да трупа това футболно самост. Всеки матч доминираше еднолично на ЦСКА. Доминираше в много от случаите на Тодогорец и ги надиграваше. Да, имаше резултати, които се късаха, но когато обучаваш някой да играе този стил, този футбол, емоциите бяха там. На стадиона хората виждаха какво играе. Противниците минаваха по половин път центъра.